Аз реших днеска да си направя едно мини преходче до Муратовото езеро. А Вихрен и Марти се качиха на Вихрен. Най-вероятно вече са там. И може би вече даже са на път за надолу, освен ако не са решили да поемат към кончето. Какво да ви кажа? Освен възползвайте се, ако имате възможност, ако нямате все още болешки в тялото, излизайте сред природата колкото можете по-често, защото ние също сме природа хора и трябва да сме навън, не затворени в някакви кутийки. За мен е просто убийство, когато си седя в апартамента, понякога ми се налага, понякога не съм в настроение изобщо да излизам и да се виждам с хора. И искам да ви кажа, че даже повече се скапвам, седейки вкъщи сама. Нито терапия с филми, нито каквото и да било помага. Яката терапия за мен наистина са планините. Просто не мога да го сравня с нищо друго. Не знам, за момента е това. Така че намирайте време и ходете сред природата, за да се презареждате и да запазвате здравето с по-дълго време. Чао! Дари!